Кажи какво си пожелаваш за новата година? Искам да си пожелая... Де знам. Какво? Девезни? Срам. Аре! Какво си пожелаваш за новата година? Аре! Кажи! Добре, кажи, няма да снял. Не знам. Искаме и така пак до година да се събереме. Ще се съберем. Пак аз искам да си пожелая гущери. Искам да се един гуртър спокойно. Ама рижете. Какво си пожелаваш за нова година? В момента ме обхваща с нищо треска. Какво? В момента ме обхваща с нищо треска. Добре, какво си пожелаваш за нова година? Сега, нали? Това е на око. Кажи на око. Ами, нормални хора. Нормални хора. Нормални и яки хора. Нормални значи я. Добре. Да има. Не, що да Ще повтори да го. Добре. Какво си пожелаваш за нова година? Да доживея следващата, не знам. Така, това е една хубава. Какво си пожелавате за нова година? Ами, живи, здрави и все така красиви. Абсолютно да. Поравя. И порави. Момичето, което говори по телефона, пожелай си нещо за Коледа, за нова година, за Коледа, за нова година. Да. Да стои домакина как лази по земята. Тук е положението е извън всякакъв контрол. Какво се пожелавате за нова година? Аз ли? Абсолютно. Да се освободи туалетите, че много се ходи. Добре. Какво се пожелаваш за нова година? Кажи! Абсолютно, и аз съм с тебе. За любовта! За любовта! Какво се пожелавате за нова година? Аз пожелавам щастие. Абсолютно съм съгласна. Пожелавам си любов. Любов. Да са всички. Всички. Даром. Всички. Да се обичаме. Какво се пожелаваш? Много хубави работи. Много Любов, щастие, съвсем хубави работи. Да има. Да се чувства Да, има. така. Какво ще кажеш по въпроса? Аз пожелавам на себе си и на всички много любов. Всички много да се обичат. Това е. Любовта е ключа към всичко. Към всичко. Абсолютно. Вашата група тук какво се пожелава за нова година? Това не в незнайното. Абсолютно. Да бъде. И любов. И ти ли? И викаш ти няколъка. Не, това си желание за познавате. Много любов. Та-дам! И това е. Любовта стига. Айде всички, кажете ура! Айде! Какво се разжигала? Айде сега толкова свърши. Нова година! Още е старата. Свърши лентата. Чао. Чао.